Когато звездите ми го говорят, аз стоя и слушам. Така за 2 дни се роди картината "Полет през мрака". Едно търсене на светлина отвъд страха. Родена от хаос, в сърцето ѝ е трансформацията, която веднъж започнала, не може да бъде спряна. Тя е във всичко, което се случва и което не се случва. Звучеше ми невъзможно, докато не го изпитах. Рисуването може и да е бягство, но ако бягаме от нещо, то бягаме и към нещо. Затова аз го усещам като завръщане към себе си и няма нищо по-трудно и по-хубаво от това. Да натопя четки в боите, да се изцапам с пастелите, да се потопя в тишината, а на другия ден да изплувам с музиката, с моята, любимата. Да се изгубя в хубава книга, да се спъна 2-3 пъти по време на хубава разходка, да направя снимка с телефона с цялото си нетърпение, за която после ще забравя, да се загледам в облаците, да се оплаша от дъжда и после да си кажа колко глупаво, да се ядосам, да поискам да съм сама, докато не се върна и прегърна целия си свят. Красив, шумен и топтящ. Моят си.